Нашата тема е заглавена тема номер 1. Победа на Вавилон. Това е голямото заглавие на първата тема. Главното заглавие. Победа на Вавилон. Под заглавието е приложната част. Т.е. главното заглавие Победа на Вавилон означава теологичната част, богословската част на самата книга на първа глава на Данаил. А под заглавието е трагедията на грешният избор. Това е приложната част. Поуката за нас. Повтарям. Главното заглавие, богословското е Победа на Вавилон. Под заглавието в скоби трагедията на грешният избор. Това е приложната част за нас. Брати и сестри, големият и съдбоносен въпрос за всеки човек днес е: има ли наистина жив истински Бог, който извън времето и пространството, който притежава безгранична сила и разум, творец на видимото и невидимото? Брати и сестри, човешкият разум не може да отрече напълно идеята за Бога. Ние с вас сме свидетели за съществуването на нещо по-велико от човека. Нещо, което е вън от нас, вън от този свят, вън от физическия, материалния свят. Нещо, което е вън от хляба, вън от парите, вън от нашето сиво ежедневие. Толкова много и толкова ясно, че дори заклетият атеист, тези, които вярват, че няма Бог, и те, когато са притиснати от фактите, казват: абе, има някаква сила. Но хората, брати и сестри, не може напълно да приемат такава идея. Тоест, те не могат да съпоставят един съвършен Бог с един несъвършен свят. И това наистина е една трудна гатенка, брати и сестри. Това е един камък за препъване за много хора днес в света. Човек справо пита: а ако има Бог, защо тогава има толкова много зло в този свят? Защо умират деца? Защо има земетресения, урагани, разбити семейства, болести, отнемащи живота на хиляди само за един миг, а други са оставени осакатени за цял живот? Защо се раждат слепи и глухи деца без ръце и крака? Защо има толкова много мъка в този свят? Защо? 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 Къде е Бог? Питат атеистите и хората от света, критиците. Ако той съществува, защо не се намеси? Защо търпи всичко това? Не е ли точно това, брати и сестри, океан от нечести и зло и груба несправедливост, най-голямо доказателство, че Бог не съществува, казвате? Но, брати и сестри, в същото време има достатъчно други доказателства, които апелират към нашия здрав разум на човек и търсят своя отговор. Например, кой създаде материалната вселена и космоса, заедно с нашата планета Земя, нашия свят? Кой създаде съвършените закони? Кой управлява вселената? Има ли команден център? Без тези закони нищо във вселената не би могло да съществува. Нали, брати и сестри, ние с вас не вярваме, че мъртвата материя е създала всички тези закони от случайността и как така всичко се подчинява на строги правила? Това случайно няма как да е. Това би било абсолютно невъзможно. Сестра Петя, но идва и друго. Но до тогава кой ги е създал? Кой продължава да ги управлява тези закони? Как така мъртвите, нечуващи, невиждащи атоми успяха сами да се подредят и да изградят съвършени форми и, например, багрите на цветята? Откъде дойдоха ароматите и цветовете, брат Тодори? Ами звукът на светлината? А живота с неговите многообразни форми и невероятна сложност?
брати и сестри. Всички тези още много други пречудни неща ни кара да се замислим все пак и говорят на нашия разум и търсят своя логичен отговор, сестра Вероника. Но много хора не могат да намерят. Те са объркани от този, как да го нареча, това е странен пъзел, ребус, пред който ние стоиме. Дълго и смъка да събираме парче по парче елементите на този загадъчен пъзел, но никога не са могли да сглобят правилната картина. И накрая много хора са се отказвали. Може би тази категория са най-недостъпните. Нито могат да приемат идеята за съществуването на Бога, нито пък могат да я отхвърлят напълно. Затова стоят замръзнали по средата на живота. Но сестра Христина, но Бог не желая човека да бъде неуверен и несигурен за нещо толкова важно за самия него. Защото съгласете се, за нас, хората, брат Гани, няма по-важен въпрос от този. Да разберем има ли наистина Бог или не. Защото, брат Витко, ако има Бог, ние ще отговаряме един ден пред Него за живота си, който ни е подарил. А ако няма, сестра Милена, тогава сами сме си господари и можем да живеем както намерим за добре. И още нещо, изключително важно, ако има Бог, сестра Живка, има и надежда за нещо по-добро. А ако няма Бог, смъртта е всичко, което получаваме в края. Но, брати и сестри, точно за това Бог е направил всичко възможно, за да се открие на човека и да ни даде Бог сигурни доказателства за своето съществуване и за своята любов. Да премахне, брати и сестри, тази грамада от противоречия, несигурност и да му открие пътят към вечността. Как Бог го прави, сестра ми? След като грехът раздели Бог и човека и възможността личен контакт да имаме с Бога, и тази връзка поради греха беше разрушена, невъзможна, и Бог потърси друг начин за общуване чрез пророците. Ако не дай си Боже твоето дете е хоспитализирано с много тежък вирус, бактериален, и той е под карантина и ти не можеш да достигнеш до него, но ти ще се облечеш, ще се маскираш с всички маски и всички необходими дезинфектанти, само да имаш достъп до детето. Колко повече Бог. Ако си спомняте, цитирам историята в движение, защото това не е в темата ми, като диспозиция. Исус казва на учениците си в Евангелията: ако сте зли, знаете да правите добро на децата си, колко повече вашия Отец. Така иначе Бог намира начин, брат Мишо, да достигне до човека, защото грехът разруши моста между Бог и човек. Тези връзки, които Бог прави, той намира начин да общува с нас, защото ни обича. Как става това? Това става чрез пророците. Пророците се явяват свързващия мост, звено между Твореца и творението, между Бог и човека. Чрез пророците, брати и сестри, Създателят говореше на хората, като им разкриваше своите планове и цели за тях. Ето тези, които могат да видят екрана ми, отваряме книгата на Амос. Спомняте ли си какво пише книгата на Амос? Нека видим. Амос, 3 глава, 7 стих. Защото Господ Бог нищо не прави без да открие тайната си на своите раби или слуги, пророците. Защото Господ Бог нищо не прави
без да открие тайната си на своите раби пророци или намерението си. Аз чета православни превод. Брати и сестри, пророците мъжи и жени, особено повечето мъже, около 40, са Божи служители, повиквани да служат на Бога при особени обстоятелства. Те изговарят Божи вести и затова всичко, което казват, е много важно, защото носи, брати и сестри, авторитета на самия Бог. Спомняте ли си друг текст? От Амос отиваме в книгата Числа, която е написана от Моисей, брат Витко, 12 глава, стих 6. И рече: чуйте моите думи, а ако между вас има пророк Господен, аз му се откривам във видение, на сън говоря с него. Брати и сестри, става ясно, че сам Бог си избира един човек за пророк, след което му се открива по особен начин. Само нещо да подчертая преди това, когато ви цитирам други текстове извън Данаил, аз го правя с цел да обясня самите текстове в първа глава из книгата Даниил, без да дам дълбоко тълкование на Амос и Числа. Защото ако се спирам да дадам екзегетично тълкование на Числа и Амос, ще стане 3 часа. Няма как. Аз само допълвам. Целта ми е Данаил. Става ясно, че сам Бог избира един човек за пророк, след което му се открива по особен начин. В Библията, особено в Танах, в Стария Завет, добре описано белезите на истинския пророк. Те са външни и вътрешни. Пророкът, брати и сестри, приема Божите вести, съобщения, чрез съновидение и чува глас и предава техния смисъл на народа. Следователно, пророк е Божи уста, Божи дипломат, Божи пратеник. В Стария Завет, в Танах, пророка е превод на еврейската дума наби. И нейното значение е много картинно изразено в една друга книга, пак на Моисей. Това е книгата Изход, 7 глава, стихове 1 и 2. Но Господ рече на Моисей: виж, аз те поставих за Бог на фараона. Чакай, ще сменя превода на верен, защото някой от вас няма да разберат по-старобългарските думи. Тогава Господ каза на Моисей: ето, поставихте Бог на фараона и брат Арон ще ти бъде пророк. Ти ще говори всичко, което ти заповядвам, а брат Арон ще говори на фараона да пусне израелевите синове. Нека само малко поясня. В оригиналния еврейски текст напише: тогава Господ каза на Моисей: поставихте Бог, а те поставих като Бог. Като Бог. Защото ние сме наречени също богове и ангелите са наречени Елохим, но не в буквалния смисъл, както е самия Бог. Защото сме Божи създания и Бог в еврейското мислене и в граматическата дума означава, може да бъде съдия, представител. Например, ангелите са Божи творения, ние сме Божи творения, еврейските съдии в Стария Завет са наречени богове, но не в буквалния смисъл да бъдат всезнаещи, всемогъщи, всеприсъстващи. Защото все пак ние излизаме от Бога, ние сме Божи подобни, но не сме богове в буквалния смисъл. Ти ще говори всичко, което ти заповядвам. Брати и сестри, връзката на Моисей с фараона беше подобна на тази на Бог с неговия народ. Тоест, както Арон предаваше Моисеевите думи на фараона, на царя, така и пророкът предаваше Божите думи на народа. Терминът пророк следователно означава назначен говорител на Бога. Гръцкият еквивалент на еврейската дума за пророк е наби, гръцката е профетес, еврейската е наби. Профетес, точно от него и произлиза думата на български пророк. Братя и сестри, Божия народ в древността беше непрекъснато учен от левити, от законоучители, от Божия народ на тази истина. При един критичен момент от историята на еврейския народ, на юдеите, ако си спомнят историята,
юдейският цар Йосафат се обърна към хората със следните думи. Къде е записано това, брат Ган? Записано е във второ летописи, 20 глава, 20 стих. Второ летописи, 20 глава, 20 стих. И на сутринта станаха рано и излязоха към пустинята Текое. А когато излизаха, Йосафат застана и каза: слушайте ме, Юда и вие, иерусалимски жители. Вярвайте в Господа, своя Бог, и ще се утвърдите. Вярвайте на пророците му и ще успеете. Виждате ли, че Божия народ древността е бил непрекъснато учен на тази истина при един критичен момент от историята на еврейския народ? Йосафат се обърна към Божия народ със следното: вярвайте в Господа вашия Бог и ще се утвърдите. Да се утвърдиш, ако се провери тази дума, означава да устоиш, да бъдеш благословен духовно, материално, да не бъде нападната държавата те от други народи. Когато това насаждаш, това, което расте като земеделие, да бъде благословено, да няма дъждове, да няма градушки. Вярвайте в пророците му и ще имате добър успех. Тоест, виждате ли, че да вярваш в пророците е равносилно да вярваш на Божите думи. Защо? Защото пророците говорят Божите думи. Те са уста на Бога. Сам Христос, Исус Христос, Месията, получаваше по същия начин. В едно от неговите знаменити притчи срещаме едни много интересни думи. Ето вижте, сам Месията, Йешуа Исус, в книгата Лука, 16 глава, последния стих, той там обяснява едни притчи. Дайте ми секунда, не знам защо замръзна. Самата му притча в Лука 16 глава, последния стих, той обобщава мислите си и казва: тогава той им каза: ако не слушат Моисей и пророците, той от мъртвите да възкръсне някой, пак няма да се убедят. Виждате ли, че Исус потвърждава в Новия завет думите от Стария завет? Дори малко мога да кажа, че след възкресението си Исус стана свидетел на неверието на двама от учениците си, които отново насочи думите им към пророците. Когато Исус възкръсна, много от учениците му не вярваха, че е Той. И тези ученици вървяха в пътя към Емаус, селце близо до Иерусалим. Но вижте в Лука 24 глава, 25 стих, какво пише. Тогава той им каза: о, неразбрани и мудни по сърце, да вярвате всичко, което са говорили пророците. Говори за Стария завет, за Старозаветни пророци. Защо ни показват чудо, брати и сестри? Той ги насочи към писанието. От всичко казано до тук става ясно, че вярата в Бога беше пряко свързана с вярата в казаното от пророците в историята. Това показва, брати и сестри, че винаги когато юдейския народ, еврейския народ се слушваше в тези вести на пророците, и когато не слушаха, и когато слушаха, имаше последствия, проклятия или благословени. Те се оказаха тези вести спасителни за тях и обратното, когато ги пренебрегваха, убиваха пророците, гибел, разрушение беше участта на Божия народ. Книгата Даниел, брати и сестри, е написана в момент, запомнете, книгата Даниел е написана в момент, когато вярата, че има Бог на небето, е в критична точка. Това беше по времето на Еремия, Езекил и Даниил. Книгата Даниил започва с един шок. Вавилон срещу Иерусалим. Победа на Вавилон. Краят на земята, трагедията на грешния избор. Често в ума ми е края на земята трагедия, тази тема, която беше най-докосваща преди години за мен и за много хора в цяла Европа.
Интересно е, брати и сестри, че народът, който трябваше да пази емет, истината, гръцката дума за истина емет, и вярата си, този народ, Божи народ, беше затънат в дълбоко идолопоклонство и във време брат Тодор на ненавиждане, измама и тотално стъпничество, Бог трябваше да вземе необходими мерки. Защото Бог не е само милост, той е справедливост. Бог не е само любов, той е святост. Така се появи, брати и сестри, книгата на пророк Даниел. Нейната цел е да покаже, запомнете, целта на книгата Даниел е да покаже, сестра Вероника, че Бог е жив и че той държи юздите на човешката история здраво в своите ръце, за да доведе историята и света до победен край. Брат Витко, това е нейната задача от времето на Данаил до последните времена. Искам сега да кажа нещо много важно. Книгата Даниел не засяга само местният конфликт, само Израил в исторически контекст. Чрез местният конфликт, който противопоставя двете исторически царства, Вавилон и Иерусалим, авторът на книгата пророк Даниел, брат Мишо, насочва погледа ни към един конфликт, който има космическо значение. Защото вие ще видите в самата книга Даниел, ще видите, когато стигне на 7 глава на там пророческата част и особено 10 глава, че при Данаил идва ангел Гавраил и му съобщава, че за персийските цари има паднали ангели, демони, които влияят умовете на царете. И това засяга не само идването на Месия като агнец, но идването на Машия и като Мелек, като цар на царете, който ще разруши свет и ще установи Божието царство, който е ключова дума в самата контекста на самата книга Даниил. Тоест, брати и сестри, мога да кажа, че книгата на Даниил трябва да убеди и най-невярващият ум, че историята, която ние живеем, не е просто нанис от случайности, че никога не е била ръководена от приумци на цари и монарси, че съдбата на света не зависеше от Рим, от Китайската империя, от фараоните и сега историята на света, мога да кажа, не зависи от Съединените американски щати, Русия и Китай, трите големи геополитически сили в света. Разбира се, Бог винаги е зачитал личната им свобода и желанието им да управляват не според неговата воля. Когато Бог управлява Израел, Израел е бил теокрация. Теос е Бог на гръцки, а крация управление, т.е. Израел е била Божий управляващ народ, не демокрация, демон, т.е. едно от народа. Затова и в историята на човечеството, знаете ли, защо има толкова кръв и сълзи? Защото царете са управлявали без Божия воля. Затова Бог е зачитал свободата и защото той е любов, но и справедливост, когато премина граници. Но когато се стигне до определени граници, Бог винаги се намесва. Той търпи. Последната дума, брати и сестри, Божи деца, запомнете, Бог винаги е имал и ще има. Ние трябва да сме сигурни в това. Винаги имал Бог последната дума и той ще има. Той е Алеф и Тав, началото и края. С него започва времето, с него ще свърши историята. Ние трябва да сме сигурни в това. Проучването на книгата Даниел, който правим и ще направим с Божия помощ, ще покаже по несигурен начин, по неспорим начин, извинете, тази истина. След тези предварителни въведителни размисли, все още сме сега има въведен самата първа глава. След тези предварителни размисли вече можем да преминем към конкретното изследване на книгата на пророк Даниил. Аз ще прочета сега първите два стиха, но ние ще се съсредоточим първо повече върху първо. Отваряме книгата на пророк Даниил. Чета. В третата година от царуването на юдовия цар Йоаким,
Вавилонският цар Навуходоносор дойде в Ерусалим и го обсади. И Господ предаде в ръката му Юдовия цар Йоаким и част от съдовете на Божия дом, и той ги занесе в земята Сенаар, в капището на своя Бог, и съдовете занесе в съкровищницата на своя Бог. Брати и сестри, книгата на пророк Даниел започва с описание на най-мрачния период от историята на еврейския народ. Книгата започва, брат Витко, с един шок. Вавилон, брат Васко, срещу Иерусалим. Но чрез местния конфликт не е представен космическия конфликт. Защото битката не е за земни, битката е за души. Следователно, тук виждаме поробването му от Вавилонския цар Навуходоносор. Много хора трудно произнасят това име. На английски е по-лесно. Nebuchadnezzar, казват англичаните. На български една жена не може да каже Навуходоносор, казва Навуходоносор. А интересно е също евреите как казват това име, много интересно, когато чуем евреите. Както казах, на английски е много лесно да се каже, но на еврейски наистина, т.е. на български Навуходоносор, Nebuchadnezzar казват англичаните, евреите казват Навукаднецар. Мелек Навукаднецар. Навуходоносор. И интересно е, че цитираните стихове повдигат пред нас изключително важни въпроси. Задаваме богословски тълкувания на текста. Първи въпрос. Как се стига до погубването на Юдиното царство? Аз ще отговоря сега в рамките на няколко минути въпрос. Само да си изключа слушалките, защото... Чувам ли се сега? Да. Добре, благодаря. Задавам върху текста, който прочетох първите два стиха от само върху първия, и въпросите са: как се стигна до погубването на Юдовото царство? И втори въпрос: защо Бог го допусна? Нека се опитаме да отговорим на първия въпрос. Брати и сестри, малка история. Книгата на Даниил да подчертава, че първите 6 глави са исторически. Особено втора глава има пророчески сън вмъкнат, но от 7 глава започват пророчествата. Особено от Даниил 8 глава натам до 11 започват тежките пророчества. И книгата Даниил е подредена в хиастична структура. Хикс идва от гръцката дума хикс, т.е. и то е насочено видение, история, пророчество. Имаме от земята към небето, от небето към земята, от земята към небето. Тоест Даниил обясва какво се случва на земята, обяснява защо това се случва на земята, че конфликтът дойде от небето, после насочва какво става на земята и как ще завърши този конфликт, когато дойде царят от небето. Това е хиазъм. Хиастична структура. Брати и сестри, малко история. Това е урок по история. Не може да разбере с пророческа книга без история. Нека се опитаме да отговорим как се стигна до погубването на кратко на Юдиното царство. Ако трябва да ви обясня в подробности, това ще бъдат часове наред. И да подчертая, аз се съобразявам от аудиторията. Не, че ви подценявам като знания. Все пак всички тук сме от различни деноминации, някои не са членове, но знам, че четеме, че изследваме, но повечето тук нямаме тази база знание, за да разберем пророчеството. Ако говоря пред друга аудитория, може би ще говоря по-подробно. Нека се опитаме. За мен важна е веста, поуката. В интернет има достатъчно информации, книги, които всеки може да изследва и да слуша проповед. В 621 преди Христа, да подчертая, че евреите броят годините от времето на сътворението до края.
Християнския свят брои от раждането на Месия до края. Но да подчертая летоброенето, че аз ще подчертая, че ние ще броим годините от горе надоле. Тоест, вместо да кажем 10, 11, 12, или вместо да кажем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и така до край, ние ще почваме обратно. Примери: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 621 преди Христа. Запомнете, 621 преди Христа. Благочестивия цар Йосия, или някой преводи е Охозия, но Йосия, който е начало на юдейската държава, по това време решава да предприеме една решителна религиозна промяна, реформа сред своя народ Израил. Той иска да доведе народа той иска една реформа, една промяна в юдеизма сред своя народ, защото предишните царе, брат Витко, преди Йосия, бяха ги довели до най-долно идолопоклонство. Йосия решава да поправи грешките им и да възвърне на народа правата вяра. Реформата, която предприема брат Васко Йосия, върви много успешно, докато брат Тодор не допуска Йосия една фатална грешка. Каква? По негово време Юдея е под протекцията на Египет, но на хоризонта вече се показва могъщата Вавилонска империя. Цар Йосия, брати и сестри, подразбирайки, че именно Вавилон ще бъде следващия господар на света, решава да изостави Египет и да застане на страната на Вавилон. Нека дам съвременни илюстрации. В момента България, ние като държава, не се броиме за нищо в Европа и в света. Въпреки че имаме с вас богата история, култура, много неща сме дали ние също на света. България в момента се чуди на къде, но в момента не се чуди, а тя ясно се насочва на къде. Ние трябва да влизаме в Европейския съюз. Официално и днес в България имаше много протести и се стигна до инциденти. Не на еврото. Но България се разкъсваше на две. Или към Русия, или към Америка. От тези две велики сили зависеше икономиката и прогреса на България. Така беше и Юдея. Към Вавилон или към Египет. Тогава са били двете велики, как да обясня, мечки, на средата е овчицата Юдея. Също в Израел, ако помните географията, се намира Вавилон е от север, от юг е Египет. В Близки изток на картата. И какво прави Йосия, брат Витко? Той разбира дипломатически, че следващия господар на света в древността ще бъде Вавилон. Той изоставя дипломацията и съюза с Египет и застава на страната на Вавилон. Желайки да покаже ясно своята нова политика и дипломация и лоялност към Вавилон, той предприеме една битка срещу армиите на Египет, ръководени от фараон Нехао. Във всички свои действия Йосия не търси съвет от Бога, Юдея е теокрация, не демокрация, както другите народи. Йосия, брат Васко, не търси съвет от Яхве, а върви по пътя, диктуван от собственият му разум. И това се оказа фатално за него и гибелно за негови народ. Това не беше Божия воля. Къде го пише това, брат и сестри? Второ летописи. Нека отворим. Второ летописи. 35-та глава. Стихове от 20 до 24. Четем. След всичко това, когато Йосия беше наредил Божия дом, египетският цар Нехао се изкачи да воюва против Кархамис при Ефрат и Йосия слезе срещу него. Тогава той изпрати пратеници до него да кажат: какво има между мен и тебе, царю на Юда? Не идвам срещу теб днес, а срещу дома, с който има война, и Бог ми е заповядал да побързам. Остави се от съпротивата си срещу Бога, който е с мен, за да не те погубя.
Но Йосия не отвърна лицето, но Йосия не отвърна лицето си от него, а се подпреше, за да воюва против него. Не послуша думите на Нехао, които бяха от Божият уста, и дойде да се бие в долината Македон. И стрелците стреляха по цар Йоси, и царят каза на слугите си: изведете му тук, защото съм тежко ранен. И слугите му го извадиха от колесницата и го сложиха в втора колесница, която имаше, и го докараха в Ерусалим, и той умря и беше погребан в гробището на бащите си. Целият Юда и Ерусалим жалееха Йосиф. Ето, брати и сестри, фаталната грешка на Йосия. Преди още Египет да е слязал от световната сцена, по собствено устромение и самоволие, без да се допита до Яхве, до Бога на Израел, Йосия открито застава на страната на Вавилон. Това е грешка, брати и сестри, която тук аз виждам и която резултат косва живота ми, докарва тежки бедствия върху народа Божи. Първата жертва, знаете ли кой е? Синът на Йосия, който се казваше Йоахаз, който царува само 3 месеца след баща си. Фараона Нехао, който вече е разбрал, че в лицето на Юдея не може да има приятел враг, напада Ерусалим, смъква Йоахаз от престола и на негово място поставя другия син на Йосия. Ето нашия герой, текста Даниил 1.1. Аз малко се порових в писанията, в летописите и в царете, за да ви обясня Даниил 1.1. Предистория се казва това, преди да видим самата история в самата книга. Кой е втория син на Йосия, брат Витко? Йоаким, или както на еврейски Елиаким. Елоах. Т.е. имената имат връзка с характера на Яхве, с името на Бога. Къде пише това? Отварям отново историческите книги на писанията и това е книгата Четвърто царе, 23 глава, стих 34. Чета. И фаронът Нехао постави Елиаким, сина на Йосия, за цар вместо баща му Йосия и промени името му на Йоаким. А Йоахаз взе със себе си и той дойде в Египет и там умря. Обърнете внимание, че истинското име на нашия герой Даниил 1.1 в 3-та година на юдейския цар Йоаким, еврейското му име е Елиаким, или Даниел. Елиаким, Михаел, Емануел, Израел. Глаголът Елоах, Елоим има връзка с името на Бога, т.е. с самата дума Бог. Бог е мой съдия Даниел. Михаел, Микаел, кой е като Бога? Емануел, Бог с нас. Гавриел, силния на Господа. Тоест, виждаме, че понеже Даниел пише във Вавилон книгата и той представя вавилонското име, за да обясни бунта, как се стигна до това. Но обърнете внимание, може би се питате защо бе необходимо, брати и сестри, фараонът Нехао, царят, да промени името на новия цар, втория син на Йосия. Ето отговорът. Елиаким. Първото име на царя означава Бог обитава на високо. Елохим обитава на високо. Или както е Елион, Всевишния Бог. Новото име, брати и сестри, на Елиаким става Йоаким. И знаете ли каква е разликата между Елиаким и Йоаким? Елиаким, Бог обитава на високо и този Бог е Яхве, Елохим. Но името Йоаким означава Бог поставя на високо. Айде сега. В еврейската държава, древността по право, Бог определяше царете. Теокрация, не демокрация. Бог казваше чрез пророците Саул, Давид, Соломон. Край. Сега, брати и сестри, фараона Нехао поставя царя. Какво означава промяна на името му? Скритото послание тук, което наблюдаваме в тълкованието е: цар Йоаким е на високо място, но Богът, който е поставил там, е фараонът Нехао, а не еврейският Бог Елохим.
По този начин явно се демонстрираше превъзходството на египетският бог над бога на евреите. Така са мисли древните владетели, брати и сестри в древността. Това беше една често срещната практика в древността. Победата на един народ на друг винаги се преписваше на неговия бог. Вавилон побеждава Иерусалим, т.е. вавилонският цар Мардук побеждава еврейският бог Яхве. Но дали е така? Ще видим по-нататък в темите. И това задължително трябваше да бъде изразено по някакъв начин. В изследването на книгата, която ние правим, книгата на пророк Даниел, брати и сестри, ние често ще срещнаме тази практика. Случаят, който разгледахме, отразява налагането на този начин на мислене на древните хора. Така се правеше, сменяха имената им, взимаха съдовете им, взимаха пленниците им и това става точно тогава. Евреите, ще видим и следващия път, това е книгата на пророк Даниел, виждате тук презентацията. Сега ще ви представя малко нещо друго. Ето вижте картината, как вавилонците обсаждат Иерусалим, имаме политическа обстановка. Навуходоносор, великият цар, когато влизат в Иерусалим, взимат пленници евреите. Ето това са барелефи в Британския музей на армията на Навуходоносор. Аз имам снимка там, но не можах да я намеря тази вечер. Ако я намеря по-късно ще ви изпратя. Това тук съм аз, 2020, когато имаше пандемия в Лондон и в целия свят. Това е барелеф на изобразен лъв от времето на пророк Даниил в Вавилон 6 век преди Христа. Това са истински плочки, не е някаква рисунка или имитация или декорация. Това са истински плочки, възстановени от британски археолози. Но интересно се казва, нека се върнем на текста от Данаил, преди да завърша. Връщаме се. Казва се в 3-та година от царуването на Юдовия цар Йоаким. Видяхме, че името му е Елиаким. Той става Йоаким. Обясних защо. 3-та година, брати и сестри, това е 605 преди Христа. Но аз ви обясних в самите въведителни теми, критика на Данаил, че Еремия 25 го казва 4-та година, но Еремия казва от еврейско хронологично време, докато Даниил пише от вавилонска гледна точка, защото той е във Вавилон. И само да върна малко предишните думи от моите теми, въведителните, че вавилонците не броят годината на възкачването, а евреите я броят, защото за евреите е важно кой цар кога започва да управлява и кой го е поставил. Дали той е човешка намяс или е директно от Яхве чрез наби, чрез пророците. Так иначе 3-та година е 605 година преди Христа. Интересно е, че през месец януари-февруари, нашия януари-февруари, това са еврейските месеци Авив, Нисан, януари-февруари армията на Навуходоносор се завръща в Вавилон след военна кампания. Тоест Навуходоносор целта му е да воюва с Египет. Но когато той воюва с Египет на юг, от север, трябва да мине през святата земя, през Юдея, през Израил, за да се насочи натам. Интересно е, че когато Навуходоносор воюва с Египет, обясних малко, защото история няма да продължа повече, евреите, Божия народ, са разкъсани между Египет на юг и Вавилон от север, защото Вавилон винаги идват от север. Но ако сега направиме, виждате ми екрана, нали? Да. Добре. Ще споделя нещо за малко. Това е Google Earth програма, което посочва земята, въпреки че аз не вярвам в кълбовидната земя, нали? Но нека се обърнем. В географията аз съм добър, без да напиша, аз мога да намеря всяка държава в света. Това е Израел, днешната държава Израел. Ето виждате Израел. Тук от юг е Египет. Ето това е Египет. Това е Израел. Само секунда. Израел. Тук от юг е Египет. Това днес, тук от север, това е Ирак или днешен Вавилон. И сега, за да дойде Навуходоносор от тук
Чакайте, ще ви направя малко така, за да ви стане по-ясно. Само секунда. Това е Вавилон. Ако трябва, това е съвременна карта, тук беше Вавилон. Навуходоносор, за да отиде в Египет, той трябва да пресече пустинята на Саудитска Арабия, да дойде да воюва с Египет. Но той няма как да влезе директно в Египет, защото тук има армии. Те воюват на територията на Израел, Кархемиш. Кархемиш се намираше някъде тук в долината Македон, южно от Иерусалим. Но интересно, че армията на Навуходоносор, брат и сестри, тя не пресича директно. Не идва до тук. А тя минава през днешна Сирия, брат Витко, и тогава отива към Израел. Защо и се получава като у нас лунен сърп? Защото пустинята, която посочих от тук на там, е много тежки, там войски не могат да минат. Те минават през пътя, който е минал Авраам, когато е бил призован да излезе от отечеството си. Това е пътят на керваните, който минава от северната част на Израел през днешна Сирия, Ирак и към Месопотамия, там където е била Едем. Докато се престирал Едем, нали, реките Ефрат там пресичат. И интересно е, че те използват този път и Кархемиш е някъде тук. Египет идва от юг, воюва тук и тук умира Йосия. И това тук е Иерусалим. Не случайно битката е там в центъра, който засяга Божия народ. Това е месец, нали, Авив, Нисан, януари, февруари, армията се връща в Вавилон след като воюва на Навуходоносор. Защо се връща в Вавилон? Знаете ли защо? И той пресича пустинята, брат Витко, с опасност армията да се върне в Вавилон. Знаете ли защо? Защото историята докладва, че бащата на Навуходоносор вече умираше. Бащата на Навуходоносор се казваше Набополасар. И Навуходоносор още не е бил цар, когато обсажда Иерусалим. Брат Витко, той е бил генерал на армията на баща си, военачалник. Той пуска тук верните си генерали, той се връща, за да бъде в покойния част на баща си, и след това, като баща му умира, брат Витко, той се връща в Иерусалим. Април, август, вероятно май, юни, битката при Кархемиш се възстановява, след което Навуходоносор преследва египтяните на юг, завладява цялата земя Хати, това е днешна Палестина, Израел, и северна Сирия и Палестина. 15 август, братя и сестри, Набополасар, бащата на Навуходоносор, умира. 7 септември, историята докладва, 605 преди Христа, Навуходоносор се възкачва на престола на Вавилон и той вече е цар. Това е 4-та година според Еремия, брат Витко, но Еремия броят и годината на възкачването, докато при Вавилон не е така. 3-та година от царуването на юдовия цар Йоаким, това е 605 преди Христа. Навуходоносор дойде в Иерусалим и го обсади. Виждате, че тук няма дълбочини, защото ние сме в исторически и политически контекст. Както обясних, Данаил, 3-та година от царуването на юдовия цар, ние обяснихме във введенията, че това е 605 преди Христа. Навуходоносор има 3 обсади на Иерусалим. Тя не е само една. Имаме 605-та, когато първия път той обсажда, показва, че той идва да покаже на евреите, че новата сила, която се задава, не е Египет, а е Вавилон, и Египет е сразен при Кархемиш, долината Македон. Че новият цар, господар на Древния изток и Близкия изток от гледна точка на България, това е Вавилонската империя около 6 век преди Христа. И евреите трябва да се съобразяват. Но и видяхте, че фараона Нехао, думите в устата му бяха Божи думи, че Бог е суверен, може да управлява всяка нация, когато той реши. Въпреки че той зачита свободата, но еврейските царе не послушаха Бог. И виждаме, че Навуходоносор идва, обсажда Иерусалим, просто присъства военно там. 605 преди Христа. 597 втората обсада, това са след 7 години, втората обсада той вижда взими пленници. А между тези пленници са Данаил, нашия герой, пророк Данаил, който е младеж на 16-17 години. По това време Еремия пророкува
Ние ще видим следващия път повече от книгата Еремия, защото ние отговорихме на първия въпрос. Как се стигна до погубването на Юдейското царство? Следващата събота ще разгледаме Даниил 1-2 и там ще има по-подробност. Там вече влизаме в теология. Сега беше аполитически истории и малко география и история. Втория въпрос е защо Бог допусна това, защото текста в 1-2 казва и Господ предаде. А Еремия казва, че ще бъдат роби 70 години на Вавилонският. Езекил по-рано, който живи съвместно с Еремия, той е също пророкувал за евреите, че ще бъдат роби. И за това се стига до това, и който брат Битко ви показа във видеото. И е най-интересно, аз всичко това го видях в Британския музей. На камък. Името на Хонсор. Невакадонуцор, както ни вред. Всичко това, брати и сестри, е доказано. Следващия път ще разгледаме и Господ предаде в ръката му Юдовия цар Йоаким и част от съдовете на Божия дом и той ги занесе в земята Сенаар, в капището на своя Бог, и съдовете занесе в съкровищницата на своя Бог. Ние видяхме Даниил 1:1. Как се стигна до погубването на Юденото царство? Видяхме отчасти, защото историята тежка, не искам да ви натоварям. Защо Бог допусна това? Следващия път. Дано с Божия помощ за да продължим Даниил 1 глава 2 стих. До тук само това е история. Но текста, който аз искам да прочита като апел за вас, защото ще кажете, добре, брат Сашо, ти каза история, текст, сравни, обясни, насърчи ни, разбрахме, но това в 21 век какво общо има с нас? Ще ви прочита текстове, които са вече, няма да ги обясня, те са апелиращи. 1 Коринтияни 10 глава от 7 стих до 11. Чета. Това вече ще ги чета без да обясня. Това е апела, поуката за нас тази вечер. И не бъдете идолопоклонници като някой от тях. Става въпрос за еврейски народ. Според писаното, народът седна да яде и да пие и станат да играе. Нито да блудствате, като блудстваха някои от тях и паднаха в един ден 23 000 души. Нито да изпитвате Христос, който някои от тях го изпитаха и погинаха от змии. Тоест тук той сравнява, че Господ от Стария Завет е Христос. И не роптайте, както роптаха някои от тях. Става въпрос за Датана, Вирей, Корей и други евреи, които погинаха от изтребителя. А всичко това, ето 11 стих, който брат и сестри апелира за нас. А всичко това им се случи за пример и беше записано за поука на нас, върху които са дошли последните времена. Дано да се получим от историята. И така, до следващата събота към Даниил 1-2. Слава на Бога. Амин. Вие сте.